Здравейте на всички, казвам се доктор Караджов. Най-вероятно някои от вас ме знаят от TikTok и другите социални мрежи. В днешното видео ще ви разкажа малко по-нашироко за процедурата по поставяне на филър в устните и ще ви покажа продуктите, с които работя. Да започваме. Първият продукт е Revolax. Твърд филър, той е най-масов. Използва се при по-големи обемни устни, при момичета, които харесват по-голям обем. Този продукт е по-склонен към миграция във времето, защото е твърд. И вече продължаваме към другите продукти. Другият продукт е Infini Мек филър. Също така от гамата на Infini имаме и твърди филъри. Това е Infini M Мек филър. Има и елка, която е за по-обемни устни, по-големи. Зависи пак според момичето. Когато една пациентка дойде при мен, първо обсъждаме това, което ще бъде направено при нея спрямо нейните устни. Тогава прибягваме за избиране на съответният продукт. Следващия продукт, с който работя, е Juvederm. Също много хубав филър, мек филър. Също много удобен за работа, също много го харесвам. Много естетични резултати и вече последният и най-добър продукт, който е според мен на пазара. Един от най-добрите всъщност. Restylane Kiss. В следващите видеа в YouTube ще качвам и клинични случаи по време на работа с пациенти и други, така че ако не сте се абонирали за канала, може да ме последвате от камбанката и също така да последвате и другите социални мрежи, TikTok, Facebook, Instagram. Там също качвам и има старо съдържание, което ако сте пропуснали да видите, може да отидете да го видите и надявам се клипчето да ви е помогнало. Ударете един лайк, абонирайте се за канала и до скоро! Сега ще ви разкажа как протича самата процедура по поставянето на филъра в устните. Първо, устните се почистват, след това се мажат с мехлемче. Аз лично предпочитам да поставям и анестезия в горна и в долна устна, тъй като комфорта на моите пациентки е на първо место. Устните ви изтръпват, започва инжектирането на съответният филър, който сме избрали. Пациентката не усеща абсолютно нищо. След това устните се мажат с успокояващ post-procedure fluid. Общо взето, без манипулацията е без никаква болка, нищо не се усеща. След поставянето на филъра 48 часа не трябва да поставяте никакъв грим, трябва да не пиете алкохол, да не ходите на фитнес, общо взето неща свързани с спорта и най-важното е да пиете много вода, защото молекулата на хиалурона е хидрофилна, т.е. обича вода.